Здравейте хора, днес ще ви разкажа историята на моя канал. Всичко започна 2024 година на 1 април. Тогава направих първото си видео и нищо не разбирах. Но вече всичко налево. И започнах това нищо разбирах. В камине в 6 утра фотография твоя, горят воспоминания о тебе. В камине в 6 утра разбитая душа, все твои обещания